Къде са птиците? Тук имаше едни птици, хора. На нашия балкон се развъдиха гълъби. Гълъби, между другото, в София все по-малко има, а тук са бели, дори на всичкото отгоре. Такива сандвичи, всичко и се лепи. Ще е дали един умрял гълъб? Надали? Ми той е кръв. Ма не, моля ви се, как ще яде гълъб? Ми той умрял, ма! Абе, с две думи, добро утро от хотелската ми стая на 29-ти етаж, тя е на 28-ти и се повтарям 29-ти, не знам защо. Гледката обичайната, някаква дъга там в дясно, някакви други, морета, палми и плажове наляво. Хонолулу, остров Оаху, Хаваи. А това тук, което се опитах да се връхна, беше бриза, но понеже си издех въздух преди това и не можах. Здравейте, хора! Днес се намираме на Ханаума Бей и ще снимаме бански. Общо взето днеска ще е работен ден. Но между другото ще се успеем и да съчетаем едно гмуркане, за което сме приготвили маски и шноркели. Здравейте от един страхотен плаж! Току-що се гмуркахме, търсихме костенурки, риби и всякакви други морски обитатели. Видяхме рибката Немо и приятелката на рибката Немо, която май се казваше Дора или Дори. Да кажем, че това беше първото гмуркане на Муни и тя се справи наистина изключително. Блестящо. Да, на половин метър дълбочина се справи уникално. Не, вярно! Банда, ние не сме тук само да си гледаме кефа, ние сме тук и да вършим работа. Както ви разказах, имаме фотосесии планувани, които в момента се осъществяват. Сега ще ви покажа Любо как снима момичетата. Сега ще се опитам да направя момичетата така, че са на самотен плаж. Както виждате, няма да е много трудно. Тук там имаме по един малък човека. Прави ни впечатление, че в Хавай хората изключително не си дават зор за нищо. Много лежерно го раздават в живота. Алоха е начин на живот, така обичат да казват. Правят си йоги по кръстовищата. Докато е червен светофарът. Сте много са спокойни, докато ти свършат нещо, така можеш да забравиш за какво си дошъл, обаче в същото време никой не те напряга. Да, също така са много добронамерени и отзивчиви. И са свръхлюбезни, даже в един момент досадно любезни. Всичко наред ли е? Да, наред е. Имате ли нужда от нещо? Не, нямаме. Ако имате нужда от нещо, ми кажете. Да, разбира се, няма проблем. И пак отначало същите въпроси. Отново, веднага след това, тръгва и след малко пак започва. Нещо да донеса. Не, всичко е точно. Много са готини. Алоха! Махало! Готови сме сега да подкараме машините, които са много сериозни, защото все пак това е пътя, по който минават кой да е T-Rex и неговите приятели от Jurassic.
Малко по-жило, ако обичаш. No, of course no. Yeah, no. Okay, okay. No, no, no. It's okay, I can flip It's over. okay, yeah. I can flip over once, just for fun. Какво се е случило с моето лице след това екстремно преживяване. Както виждате. И от другата страна дай. Малко ти се отпечатал в пръст по лицето. Нищо, значи няма нищо, защото ние бяхме преди вас, така че не сме добре. Знаете ли къде се организира световното първенство по сърф? Не в Овча купел, а ето тук, където се намираме ние в момента. Това е Банзай Пайплайн. Хавай! Как го намерихме ли? Ами просто отбихме от пътя и или ще попаднем на плаж с пастенурки, или ще попаднем на място, където световно известни сърфисти сърфират, обаче някакси не мога да достигна до тях, защото все още не мога да плувам. Но момичета мисля, че се запознаха с някакъв сърфист и той ги отведе на... Скъпи приятели, ако видеото ви е накарало поне веднъж да се засмеете или усмихнете, дайте палец нагоре, а ако ли не, голяма работа, следващото видео ще е по-добро, най-вероятно, а може би не. Няма никакво значение, коментирайте, ако искате, шервайте, дори да не искате, абонирайте се за канала, много е важно, защото по този начин показвате, че това, което правим ви харесва. Ако не, не, ако да, логично.